Добре дошли в подкаста Бизнес Смисъл, създаден специално за българския бизнес. Аз съм Калина Иванова, основател на маркетингова агенция Споделям. Вярвам, че зад всеки успешен бизнес стои една вдъхновяваща история, която чака да бъде споделена. Ако вие сте готови да споделите своята, свържете се с нас още сега и се абонирайте за канала ни. А сега ви пожелавам приятно гледане. Скъпи зрители, днешният гост на подкаста Бизнес Смисъл е от тези хора, които са неуморни в желанието си да помагат. Той буди възхищение с своята всеотдайност към това, което прави. И всъщност е толкова всеотдаен, че не знам дали оставя за себе си. Но съм убедена в едно. На него това не му тежи, а напротив. Валентин Веселинов е днешният гост в подкаста Бизнес Смисъл. Валю, добре дошъл, за мен е удоволствие. За мен е удоволствие. Как си? В момента добре. В делничен ден? Да, то в малко в нашия бранш няма делник, няма празник, така че. Да. Сега ще ми разкажеш, обаче, Валю, представи се с няколко изречения. Родом от Русе. Вече около 15 години съм във Варна. С футбол се занимавам. От, както се помня буквално, 5 годишен почнах да тренирам в Русе, после минах юношеските години, след това отидох в Бургас, в Сливен, обиколих може би цяла България като отбори. Успях да играя в Гърция 2 пъти по 6 месеца някъде. И в един момент се озовах във Варна, пак покрай футбола. Запознах се с жена ми, 2 деца имаме и вече 15 години съм във Варна. Страхотно. А какво те доведе във Варна всъщност? Футбола ли? Да, имах един треньор, който беше треньор тогава на Спартак Варна, Атанас Танасов. И то малко е така интересна история. Бях контузен, имах операция ми правиха от херния. Тогава спортна така херния. И общо взето в момента, в който излязох от опойката, първият човек, който ме звънна тогава беше той и ми каза, че ме чака във Варна. Пък аз си бях контузен. Нямаше как нито да играя на този етап, но той каза, че ме чака във Варна и аз не се замислих. Страхотно. Като една подадена ръка и то в момент, в който едва ли си се чувствал така с всичките си сили? Ами, да, тогава бях и доста по-млад, така че не ми правеше толкова впечатление, нали, контузията. Да, много интересно. А всъщност, помниш ли детството ти? Как можеш да го опишеш? Ами, той не е само моето. Преди детството беше по-различно. По-скоро едно безгрижие беше. Не бяхме на улицата, играехме игри. По цял ден бяхме с топката на площадката. Общо взето няма сме кой знае какви ангажименти, а ние като сега уроци, 3-4 вида спорт, децата вече не знаят какъв спорт тренират. Нали, преди беше по-различно. Лятото на село при баба и дядо. Поне така беше преди, сега вече е малко по-различно. Добре, определено беше безгрижно, така да го кажа. А кой го прави това сега да не е така? Замислял ли си се? Начина на живот, ежедневието. Хората се промениха, родителите станаха други. Повечето родители болни амбиции, никой не пита децата какво искат да правят, какви искат да станат. Общо след им се налага всичко. Ти ще бъдеш еди с какъв, защото аз съм решил. Нали, изключително грешно, поне, нали, мое мнение като родител. 2 деца имам. Единственото нещо, което мога да в някаква насока да ги наклоним, да им помогнем, но в никакъв случай няма да си наложа мнението. Той е един от примерите. Преди малко ми зададе въпроса за имам ли наследник. Давам ти веднага пример. Големия ми син Владислав е на 9 години. Той почна да тренира футбол, защото е покрай мен да стои. Обаче мачо не иска да играе. Всяка тренировка е там, къде са легави, къде не е, като всяко малко дете. Но не иска да играе. И в един момент аз седнах и го питах, ти какво искаш? И той ми каза, аз не искам да тренирам, там съм заради теб. И аз веднага го спрях. Сега в момента тренира тенис. И с огромно желание тренира тенис на корт. Вау. И си го водим, колкото и да ни е неудобно в часове или съобразяваме се, водим го, той има желание. Нали, ако беше някой друг родител, може би ще да му каже, не ме интересува, ще тренираш.
Не, при всички положения не е... Това не е родителството. То наистина е наистина много правилно го каза, че всъщност това, което ти си направил, крачката да го попиташ, въпреки че това е дете. Ти какво искаш да правиш? Ами аз моите деца ги питам постоянно. Сега всеки греши, всеки е родител, всеки си избира как да възпитава децата си. Но аз мисля, че всеки си има път в живота. И майка ми и баща ми са бивши спортисти. Никога не са ме карали аз да отида на стадиона. Никога. Аз съм си го избрал. Да, водили са ме постоянно. Аз постоянно бях с топката като дете, като говорихме за детството. Но никога никой не ми е казал, ти ще тренираш футбол и така и така. А точно как дойде обратно. футбола всъщност? Ами не Изобщо знам, в живота ти? съм себе си, не знам, исках да играя. Даже и споменям, помня просто на 5 годинки как ходех, нямаше тогава отбор. И аз ходех с индивидуални тренировки с един треньор, който беше на Локомотив Русе. Даже и той и на него не му се занимаваше с мен, обаче аз огромно желание имах и общо взето сам бях и ме караше да правя най-различни за техника неща. 1 час, 3 пъти в седмицата ходех в началото, нали. И вече от първи клас започнах да тренирам в училището. Ти си го мотивирал този треньор да ти преподава. Такова желание си имал. Едва ли аз съм го мотивирал, защото той си беше така доста добър треньор, но може би като виждаш едно дете, че има голямо желание, не знам кой човек ще му откаже. Абсолютно. Добре, и след това пътя ти в футбола, ти каза, нали, доста години си тренирал, но как протече? Започнал си първо на 5 годинки. После как се разви всъщност този футболен път? Ами до 14 годишна възраст бях в Русия и след това ми се обадиха, сега то малко нескромно звучи, обаче доста отбори ми звъняха да отида в даден отбор. И Златко Янков ми се обади за Черноморец Бургас и аз на 14 години реших, че е време да отида някъде да играя. И така си отидох първо в Бургас. Там бях юноша на клуба, там учих в електротехникума. Самичък? Сам, да. Сам на общежитие. И тогава нямаше интернет, нямаше телевизори, нямаше такива неща. Какви уроци научи тогава? Защото със сигурност не е било лесно на едно 14 годишно момче да отиде сам в друг град, да постига мечтите си, да тренира, да учи. Ами, като уроци най-вече да си адаптивен, защото нямаш избор. Защото като те поставят в някаква среда и ти трябва да оцелееш, да постигнеш нещо и ти нямаш избор. Нито моите родители са били някакви милионери с много пари да съм разполагал, нито нищо. Даваха ми една сума и ти се оправиш. Както ти го направиш, така... Предприемачеството откъде е дошло, ти трябва с тази сума да се оправиш. Като всички деца. То не е хубаво да даваме пример, какво сме правили в училище, но имаш си начин да изкараш за 2 дни почти нещо. Не, просто вече започнахме към предприемачеството, да. Добре, а какви мечти имаше ти самия в футбола? Как го усещаше? Можеш ли да ми опишеш? Ами, моите мечти винаги са били големи. Аз и сега съм си така. Винаги никога не съм се примерял. В футбола много исках да изляза да играя в чужбина. С течение на обстоятелствата имах шанс да отида в Гърция, поиграх малко, но не е това, което трябваше да бъде. Наистина имах много голям шанс. 2-3 пъти ми се отвори възможност, но с течение на обстоятелствата не успях да подпиша договор с чуждестранен отбор. Сега имаш и менеджерски интереси, президентски интереси и така нататък. Да не изпадам сега в такива подробности, но не успях да отида имах, смело мога да кажа, много голям потенциал. А тук в България? Тук в България играх на всички нива. В А и Б група имам над 200 мача, професионално говоря. На 16 направих дебют в А група. И то тогава футбол беше съвсем различен, конкуренцията беше огромна. Юношески, младежки национал съм. Всички лагери общо взето за тогава, които са имали за националния отбор, аз съм бил. Даже и контузен пак съм ходил. Не съм пропускал лагера. Страхотно. А подкрепяше ли тогава държавата футбола, спортистите, децата, които имат талант? Ами тогава, като играеш, все още не усещаш нищо.
Защото ти предстои някакъв лагер, ти се подготвяш за лагера, всичко ти е осигурено, отиваш на лагера, играеш, тренираш, дали ще играеш контрол, официален матч, квалификация за европейско, без значение, ти си отиваш и си играеш. Нали, не можеш да разбереш. Сега от другата страна, като ръководител, ако мога така да го кажа, със сигурност не. Да. Добре, а как от футболист някакси имаше ли разочарование в теб, че не си постигнал това ниво, за което си мечтал, или по-скоро удовлетвореност ти някакси осъзнато си казал край на спортната ми кариера? Ами, имал съм такива моменти, в които съм се чувствал разочарован, така да го кажа, дали от нивото на футбола, дали от самия себе си, и аз съм правил грешки, и то много. Всеки прави грешки, но чак да изпадам в някакви... В един момент реших просто казах край и ще се отдам. И може би тогава се роди така мечта да създам клуб, деца, да дадем път, защото аз знам какво на мен ми липсваше. Определено го знам това нещо и кое не ми помогна да отида да играя някъде другаде. И ти искаш в момента това нещо да го да. стигнеш? Ако успея. То сега много клишета. Всеки треньор като седни, като каже, моята мечта е да видя някой мой футболист. Да, наистина е така, но като се замислим, в днешно време много малко хора се опитват да го направят това нещо. И той един футболист да стигне до там, първи ми ако греша нещо, но то трябва да има цял отбор, конкуренция вътрешна, външна между отборите, за да може този състезател да се подготви до такава степен, че той наистина да изпъкне и да може да постигне големите мечти да играе в големия футбол. Така е, конкуренцията ражда качество. Точно така е. Но много са разводнени нещата в момента. Много школи, много треньори, един треньор с 100 деца. За мен това не е нормално. Не, абсолютно категорично. Това е и в цялата система в отглеждането на децата в държавните учреждения и в градини, в училища. Аз мисля, че това са много деца за един човек, който трябва да поеме отговорност за тези деца. Така че със сигурност тук съм на същото мнение. Валя, всъщност ти си собственик на футболен клуб Гранд Про. Да. Разкажи ми как започна всичко това. Имам приятел, който клуба има история, и то много голяма в футзала. 14-то място в ранглиста на света са били преди много време. Още аз не съм бил във Варна, може би. И в течение на обстоятелствата клуба си стои, но въпросният мой приятел не се занимава с клуба. Аз тръгнах бях си решил тогава, че ще правя клуб. Но общо взето го взех на готово. Той ми го даде и аз започнах да се събирам деца сам. Нямах треньори никакви тогава. Обиколих училищата, направих си флаери, раздадох ги. Общо всяко едно начало беше доста трудно. Първата тренировка нямаше никой. Втората тренировка смешно, ма не е смешно. Втората тренировка отново нямаше никой. Например, на съседното игрище имаше клуб с 30-40 деца. Образно казвам. И така лека по лека. На едната тренировка дойдоха 5, на другата 7, 8, 9 и така в момента са около 200. В рамките на 5 години. Добре, сега малко да те върна назад, докато дойда до 200. Как се чувстваше по време на тези тренировки, на това начало? Защо не се отказа? Аз се знам, че всяко начало е трудно. Някой път го гледаш на смешка, друг път... Поплакваш ли си? Не съм поплаквал, но определено не е лесно. Определено не е лесно. Аз съм доволен, че до момента постигаме и то постигаме изключително много. Каквото и да тръгнеш да правиш и семки да продаваш навсякъде, всичко е трудно, няма значение каквото и да правиш. Добре, обаче какво те мотивираше да го правиш това нещо? Аз нямах голям избор по принцип, защото футбол ми е начин на живот от дете. И аз ако не се занимавам с футбол, няма да съм себе си, няма да се чувствам добре, няма да съм щастлив. Едно съм научил до момента, че трябва да правиш това, което ти доставя удоволствие. Значи всичко друго е губене на време. Живота си е прекалено кратък и ако не правиш това, което ти доставя удоволствие, дори да ти е трудно да го правиш,
Мисля, че не сме щастливи. Трябва да сме щастливи. Това е мое мнение. Да, абсолютно и аз съм съгласна, защото пък така или иначе ще ни е трудно. Какво значи, нали, то е много трудно. Много често аз го срещам. Не знам при теб дали в твоите начинания го има това. Казват ли ти хората, много е трудно, що занимаваш сега цял футболен клуб, нали? Постоянно. Защо си треньор някъде и там наготово, нали? Постоянно. Защо? Аз си за треньор. Аз сега имам възможност и в чужбина да те евентуално. Да, ако тръгна като треньор да се развивам, по съвсем различен начин, нали, ще бъде всичко. Винаги има къде да стана треньор или да бъда на... Моята цел е друга. Каква е целта ти, Валя? Аз ти казах преди малко, целта ми е да видя, да създадем нещо, което да дадем път на 1, 2, 3, колкото повече деца, толкова по-добре. Сега много така хора биха казали поредния, който говори глупости, защото в нашия бранш, пак ти казвам, който и треньор да видиш, ако му зададеш въпроса какво искаш, масово ще кажат, нали, да видя някой, мое дете, да отиде да научи нещо от мен. А реално какво правят, как го правят цялото нещо, никой не знае. Не знам хората какво биха казали, обаче аз ще ти кажа какво аз чух в тези думи. Аз не чух, аз искам да постигна. Ти каза, искам децата да постигнат. Искам колкото се може повече деца да постигнат едно добро ниво. Ти не каза аз. Което е нещото, заради което ти си тук на този стол. Защото, честно ти казвам, аз не бих поканила всеки. И тази добрина в теб, която аз виждам, изключително много ме радва и вдъхновява. Аз да кажеш е малко... какво значи аз? Тръгнали сме да даваме път на някого. Те са важните сега. Всичко останало е ние какво сме направили, как сме го направили. Те, както се казва, като береш плодовете в последствие, може би някой се сети, че ти си помогнал за нещо. Аз се носил на дома, аз не обичам аз го направих, аз съм човека или аз... Дори много някой, дори родител, като ме звъни, като ме попита, нали, какви са условията при вас, така и така, аз винаги казвам, елате и вижте, ако ви хареса, останете. Никога на първи разговор не казвам нито какви са условията, нито нищо. Просто елате и тренирайте. Колкото искате, 3, 4, 5 пъти да ви хареса, да кажете, да, това е клуба, да, ще бъдем при вас, тогава вече ще обясняваме всичко. Да, аз вярвам, че това е наистина правилният подход, защото и аз лично като родител, децата ми, нали, голямата ми дъщеря, тя винаги искала да спортува от 3 годишна. И те буквално даже я върнаха, казаха, много е малка. Ние след това, нали, пак след половин година чакаха малко. То детето всеки ден казва. Не знам откъде, нали, без да съм ми натискала, без да съм ми казвала, без дори съм ми показвала нещо мое. Тя каза, искам да тренирам художествена гимнастика. И, нали, тя се тренираше, но беше много трудно, защото наистина децата, докато са малки, ти не знаеш, ти ще го вкараш, то иска, имаме рак, ама то ще отиде 2-3 пъти и после ще каже, нали, не искам повече. Така че наистина е важно детето да му хареса и тогава вече да започне. Той е със всеки един човек. Ти би ли правила нещо с удоволствие, ако не ти харесва? Не, абсурдно. Той е за всички. Затова сме тук днес. Защото това, което правя, много ми харесва и абсолютно съм съгласна с теб. Добре, как се гради обаче? Защото едно е да се създадеш просто една школа, друга да имаш тези големи амбиции. Как се гради клуб в България от нулата? Как става това нещо? Клуб е много силна така дума, така да го кажа. Клуб, ако пак ще се върна, ако гледаме кой има клуб под дадено име и той тренира деца, това не е клуб. Mm-hmm. Клуб трябва да имаш традиции, трябва да се докажеш първо, трябва да почна да те уважава, трябва да надграждаш, постоянно трябва да надграждаш. Въпреки всички хейтери, които съществуват в днешно време, въпреки всички, които не искат, които не искат да се случи или които, въпреки че правиш нещо хубаво, те казват нищо не прави и така нататък. Клуб е много силна дума. Аз за мен трябва да направим първо отбор, структура. Изключително бавно става всичко. Изключително бавно и поетапно. Първо да задържиш деца. В днешно време след 14 годишна възраст е изключително трудно. Изключително трудно. Един приятел наскоро така ми подхвърли нещо, за което не се бях замислял, което е изключително интересно и което искам да се... Вечер като се преверите, пуснете каналите.
аз ги въртя, по принцип се прибирам много късно, всяка вечер имаме тренировки и вижте какви предавания дават и после какво очакваме от децата. В едното ергена е 30 жени се бият за един мъж, в другото е Big Brother почна, да не го коментираме, да не правим реклама на предаване и така нататък. Просто вижте само каналите, които децата ги гледат, те ги обсъждат в училище по цял ден. Естествено се ползват социалните мрежи и ние после очакваме на 14-15 годишно дете ти да му обясняваш как той нали, трябва да тренира, трябва да стане спортист. Да бъде добър човек, ценности. Да. Ма ти точно това е, между другото ние нямаме телевизор. Имаме, но нямаме кабелна, той не се включва, той не работи. Защото какво да гледаме ние там? Нали, какво ние няма да разпуснем по този начин? Ние не гледаме детско, общо. Да. Вкъщи гледаме детско и то става време за лягане. Ние си лягаме и това е. Разбира се, аз съм абсолютно съгласна и всичко, което се случва, наистина, ако забелязваш, като цяло в обществото ни, това, което показваме на децата, дори бизнеса. И много често това аз не мога да го разбера до ден днешен и някой ден, не знам дали ще имам възможност, но около училища, нали, какви неща се продават, колко вредна храна. Как може дори да ти е много успешен бизнес? Защо трябва да се случва това за сметка на нашите деца? Защото нали, ние обичаме да обвиняваме като цяло нещо по-голямо от нас. Обаче, мислиш ли, че ние сме хората, всеки един от нас, които могат с малка, голяма промяна да променят това нещо към по-добро? Ние сме хората, които могат да променят всичко, така или иначе. И лошото е, че не зависи от нас. Аз съм си го мислял много пъти. Даже и във футбола. Как да направиш да промениш нещо, като нищо не зависи от нас? Зависи микросредата обаче. Добрият ти пример. Средата, да, добрият пример е средата, която, значи, това е за възпитанието, може би, за децата специално. Никога нямаш гаранция къде ще попадне. Нали, с какви приятели ще се събере. След време дори мъж и жена как ще бъде в живота. Но точно за средата, къде ще го подтикнеш. Нали, да има контрол, да бъде сред хора, сред деца, които имат еднакви амбиции. Нали, това е според мен най-важното във възпитанията. Доколкото какви храни продават, то вече аз съм втрещен, ние се женаем, често се приказваме вкъщи. То не беше райски газ, то не беше вайпове, то е нещо страшно. Просто е отчаиващо на моменти. Такива хора едва ли имат смисъл? За това, което не правят. Не знам, си поговорим и даже някой път, добре, как да го възпиташ? Как да възпиташ едно дете? Аз задавам, как се възпитава едно дете, като ти му даваш всичко, подтикваш го, например с големия, че е по-голям, тренира тенис, гледаме да има хубави оценки, сега трети клас е, нали, но гледаме да се справя добре в училище, обръщаме му внимание. Аз как да съм сигурен, че след 3-4 години в училище някой няма да отиде и да... За мен ти каза ключовото пак. Внимание. Обръщаме му внимание. Това е защото децата, когато ние нямаме достатъчно време за тях, ето тогава може да дойде предпоставката за някакъв проблем. Защото наистина света е супер забързан и ти работиш адски много. След малко ще ти задам един такъв въпрос, но това е важно за мен. Колкото и да сме заети, колкото и да сме уморени, ние трябва постоянно да мислим, че тези деца имат нужда от някакво време с нас. И то качествено време. Така че аз мятам, че това е. А вече оттам нататък, естествено, така е, въпреки че може би и аз не е достатъчно, но истина е, че трябва да се обръща внимание. Другото, което е също, ти ми зададе въпроса, нали, как се става футболист. Нали, перефразирам, горе-долу такъв беше въпроса. Извинявай, обаче на 14 години мама и тати да те водят на тренировка и да не можеш да си хванеш автобуса, това е несериозно. Какъвто и да ти е, какъвто и забързан свят, каквото и да учиш в училище, каквото и да правиш. Това е защото може би липсата на време да науча детето си да бъде самостоятелно, защото много по-лесно ще е, ако аз обуя сина си, който е на 3, ама той вече се обува сам. И докато аз не отделя времето да покажа няколко пъти как да се обуе самичък, аз винаги ще бързам и винаги ще го направя вместо него.
Нали, аз съм виждал също деца, които са на 6-7 години, нали, дечица, които са здрави и самостоятелни, които ги хранят на детски рожден ден в устата. Айде, мамо, хъпни още, айде още една хапка. Да, това е оправдание. За мен това е оправдание. Естествено, че и как да го науча аз да стане добър футболист, спортист, без значение какъв спорт. Нали, тук не е важно спорта. Важно е, той на 12 не може да смени автобус, да слезе от една спирка до друга спирка, или го не свърши тренировката, веднага го преобличат. Нали, затова това безгрижие едно време при нас сега го няма. Да излезеш ти сутринта в 7-8 часа на терена и да се прибереш в 9 вечерта. Да. Какво си ял, какво си пил, никой не знае. Прибираш се вкъщи, наяждаш се по най-бързия начин, къпиш се и си лягаш. Даже не питаш има ли телефон, PlayStation, таблет, социални мрежи, компютър и те са хиляди вече. Аз не мога да изборя всички. Абсолютно. Свободата да израстваш наистина и я имаше преди. Аз също, нали, го помня как 7 годишни може би сме били. Като играхме навънка свободно и това при всички положения предпоставка ти да си по-адаптивен, по-издръжлив, а наистина сега презадоволяването е много голямо. И то става пак, отива детето в училище или на тренировка, където и да е. И, нали, ми се задава въпрос дъщеря ми пак, която е първи клас. Защо нямам телефон? Те всички деца имат. И всички ми говорят, че имат. И аз си казвам, защото просто не е хубаво. Всеки човек избира сам за своето дете. Но ви казвам, някой ден ще ми благодариш за това нещо. Още малко. Така е, за съжаление, много пречат телефони, таблети. Те дори не могат да се скарат децата. Едно време, кога ти се скарала с някой навън и примерно... карахме се. Не. Друго исках да кажа. Кога си бягала при мама или при тати и казваш еди си кое... А сега? Да. А сега ти дори на собственото дете, ако му повишиш тон някъде, всеки те гледа като някакъв грешник. А реално ти се опитваш да го възпитаваш по някакъв начин. Да, света стана... Някъде го чух, не помня къде. Света стана много правилен. Всички сме много правилни. Храни се много правилно. Никой не спазва правилата, но всички са правилни. Абсолютно. Обаче, Валя, от тук ми идва въпрос. Къде е спорта във възпитанието? Спорта колко е важен според теб, за да успеем поне в този свят да възпитаме в тези деца? Значи за мен е абсолютно задължително да се спортува, без значение какъв спорт. Абсолютно задължително. Първо, децата нямат абсолютно, да не казвам всички, но голяма част елементарна координация. И всичко това идва от улицата, която ние не искахме, играехме на игри, катерехме се, качахме се по дървета. Рискувахме. Кой не е падал от черещо преди в детството? А сега ти не го доближаваш. Ако се опре на някой дърво, му кажеш, махни се да не се изцапаш. Като се замислиш, спортът е изключително важен. Спортът учи на дисциплина, ако имаш подходящ треньор, защото аз съм бил свидетел на какви неща. Това е другото с треньор. На ангажираност. Да знаеш ти, че в определен ден, определен час ти трябва да си на определено място. Ти имаш ангажимент, който трябва да го свършиш. Защото в днешно време стана, дори да поемеш ангажимент, не е задължително да го свършиш. Да, и спорта калява. Това е нещо, което и може би и опознаваш себе си още по-добре. Тялото си дори как работи, кога се уморява. Да, спорта калява, но има и друго. Ето, понеже карам магистратура в НСА. Така ли? Ти си завършил НСА? Бакалавър съм завършил в НСА, да. Какво? Каква специалност? С футбол, треньор по футбол. И си записах после магистратура, спорт за високи постижения. И сега в момента приключва, ноември месец ми е държавния изпит. Един от професорите ми задава въпроса, нали, ето заради вас треньорите няма успехи, няма нищо, нали, спорта ни е в такова състояние. Нали, такъв обвинява мен едва ли не, че заради нас треньорите. И аз му задавах въпроса как да процедирам през следния случай, ако имаме тренировка в 7 часа. Обаче лятото е 30 градуса. Те не говорят, защото е топло. Зимата е 5 градуса. Те пак не говорят, защото е студено.
И следващия момент въпросен родител се обръща и казва, нали, то с моето дете никакво развитие, ти какъв треньор си. Давам прост пример. Ами, трябва да разберем, че навън, ако го духне малко вятъра или ако ме е малко по-топло, на никой нищо няма да стане. Това се случва в детските градини. Аз бях свидетел на такова нещо. Подавала съм жалби, в общината ме познаваха с добро. С добро. Защото аз се опитах в нормален разговор просто да кажа, че съм чела наредбата и не като лична, егоистична някаква кауза, че децата трябва да се гледат така и всички да се гледат по моя начин. Това е наредба, спусната от лекари, специалисти, МОН и така нататък. Тя не се спазваше. Тези деца не излизаха. Питам защо. Най-човешки. Казвам само просто отговорете ми, защо наредбата не се спазва. Отговора беше, когато от 28 родители, 26 ми кажат, 28 семейства, 26 ми кажат, че не искат децата им да излизат под 15 градуса навън. Ние нищо не можем да направим. И аз казах не, напротив, защото родителя не е институция. Ние, родителите, не бива да сме институция. Трябва да има хора, които да го мислят това нещо. Не за жалостието, за това ти казах и преди малко, не зависи от нас. Ние може да гледаме така стана всичко. Така е вече устроен света, че ти трябва да гледаш себе си, ти да си добре, вкъщи всичко да е наред, твоите деца да са добре, без да те интересува нищо останало. За съжаление е така, защото не зависи нищо. Дори да си подава жалба, до там. Те пак няма да си ги скарат. Имахме малко напредък. До там. Зарадвах хората в общината, че съм активна гражданка. И до там. Да, общо взето. Същото и с треньорство. Каквото и да правим, както и да го правим. Във Варна не искам да казвам колко школи има, които всеки втори, който е решил играл ли не е играл, без значение. Нали? То не е казвам, че трябва да си добър треньор, за да си играл в футбол. Нали? Трябва да си играл на някакво ниво, колкото да познаваш играта. Но всеки е треньор, всеки дава къл, всеки събира деца, никой нищо не следи, никой не гледа кой как работи. И в чужбина не е така, аз съм бил на много места. Там ходят проверки, гледат къде тренираш, кой тренира, какво ги тренираш тези деца. Кой си ти, какъв си. Пък тук всеки втори... Контрол малко, наистина, не само и в спорта, и в някакви други школи, дали ще е по изкуство, по танци, наистина няма... Аз говоря като спорт като цяло, аз не конкретизирам футбола. Точно така, да. Нали, казвам за футбол, защото ние сме сигурно 40 клуба във Варна. 40 клуба във Варна. Валю, как събираш твоя екип? Как успя да го събереш? Колко хора сте в екипа? Колко треньора? В момента сме 7. 7 треньора? Да, 7 треньора. Честно да ти кажа, много трудно бих приел някой при нас. По проста причина, че на хората, с които работим, аз имам изключително доверие. Нито се притеснявам нещо, че някой ще сбърка. Сигурен съм, че който да отиде на която и да е тренировка, нещата се случат. Може би, как ги избираш? Не знам, по качества, по личности най-вече. Защото треньора е по-скоро да си възпитател в началото. Нали? Впоследствие вече трябва да се покажат качествата на треньора. Но в началото трябва да си педагог. Всеки си има силни страни. Един е по-дисциплината, другия по-го слушат децата, е по-умерен, нали, говори повече. Третия е по-мълчалив. Нали, всеки е различен сам по себе си, но хората, които работят при нас, аз смело мога да кажа, че знаят какво правят. Всеки един от тях, без никакво значение. Аз ако мога да си позволя да кажа, тъй като всъщност ние с теб се познаваме вече от може би около 2 месеца. И аз така имам повече пряк поглед над вашата дейност и аз бях изумена на първата тренировка, която дойдох. Първо, колко треньора сте, как всеки знае какво точно трябва да се случи, кога трябва да се случи, за кои деца отговаря, как точно протича тренировката, сега имаме това, сега имаме това. Това бяха много хора на едно място събрани, които знаеха какво правят. Това е възхитително. Радвам се, че ти го виждаш, защото дано и родителите да го видят. Да, каква роля всъщност играят родителите в целия този процес?
Ами има много различни, то както си има различни треньори, така си има и различни родители. За съжаление, от толкова много клуба и школи, повечето малко го обръщат като щом си плащам, трябва да казвам, нали, аз имам някакво мнение. Няма го доверието. Аз едно мога да кажа, лично за себе си. Ако има кой да осигурява клуба финансово, аз няма събера нито една стотинка от родителите. Казвам го с две ръце. Ако има кой да дойде и да каже, аз осигурявам всичко, само ще се ръководя без нито една стотинка. Само че в България не стават така нещата. Изключително трудно е да намериш първо хора, които помагат. И те общо взето помагат родители, които са били спортисти, които знаят колко трудно става всичко, които преди са нямали, сега имат бизнес, които могат да отделят някакви средства да помогнат. Нали, общо взето така става. Или ето, примерно с транспорта. Имаме фирма, която детето е при нас. Бащата ни помага, пътуваме някъде. Не знам дали е удачно да споменавам който и да било като имена, като фирми. Да го споменем пък после, ако трябва, ще го... Нямам си идея. Често казвам, между другото. Той няма да има. Диофис се казват. Фирмата е изключителни хора. В момента, в който попитам, имам нужда от транспорт за някъде, на себестойност може да е, на нищо, нали, да не е на загуба човека, но няма никакъв проблем. Но е подадена ръка. И бив спортист. Да, подкрепяме се. Да, бив спортист. Който е спортувал, който знае как стават нещата. Златната среда трябва между родители. Много е обща. Възпитанието става много общо. Между родители и треньори. Много хора не могат да разберат, че всичко, което е в къщи, децата ние го виждаме. Да. Значи те са дори каква музика слушат, какви изрази използват, как се държат с съотборниците, как се държат с приятелите. Ние виждаме абсолютно всичко. Значи ако видя едно дете в рамките на 2-3 тренировки, мога да кажа даже и родителите с какво се занимават вече. До такава степен. Нали, то отвътре това е най-хубавото на децата. Имах един случай, една тренировка и малките деца. Обаче много деца бяха тогава, бяхме двама треньори и те малките деца постоянно задават въпроси. И нали, 5-6 годишни деца, сега те си искат вниманието. Дошли са там да се забавляват, повече така викат, повече по-емоционални са, повече те измарят, естествено. И по едно време, както си играем там едното упражнение, аз ги закачам и един от децата се обърна и ми каза: ти си смешник. И аз в първи момент се ядосах, такъв напрегнах се и викам: отиди кажи на баща си какво си ми казал, и то се разплака. И свърши тренировката и то стои и чака отвън. И той искал да каже, че аз съм бил много забавен, обаче не намерил думата. И казва: ти си смешник. И аз по инерция и си го изгоних от тренировката, едва ли не обижда, пък той детето иска да каже съвсем различно нещо. Да, но те наистина децата, това е да не им се връзваш, но ти имаш някакъв нюх все пак да работиш с деца, защото това не е леко. И образованието е много важно тук. Да си педагог, да си треньор. За мен, без образование, ти да станеш треньор, колкото и добър футболист да си или спортист, според мен не е редно. Ами не за всеки. Всеки казва, нали? То най-лесно да вземеш 20 шапки и 5 топки, да отидеш да ги наредиш, да пуснеш. С деца се работи изключително трудно. И отговорно. Да. И родителите не могат, защото детето в къщи е едно. То след приятели в отбора, то е друго. То си казва неща, които никога не могат да ги... Родителите някой път не вярват, че това са техните деца. Изключително не е лесно, изключително трудно е. Идва този момент с родителите. Има примерно даден матч. Всеки иска да играе, това е ясно. Но как може да... Давам ти пример. Пускаш го, той не се представя добре. Лигае са, не му е ден. Ти го вадиш, играл е 5 минути. Родителя не идва да ти пита, защо игра 5 минути, нещо има ли проблем? А то си го взема и казва: няма да се разкарвам тук за 5 минути.
Не търсим причината къде е това дете да играе 5 минути, да е обща кауза, ние да го възпитаваме, а става точно обратното. Треньорите са виновни, аз си загубих целия ден, дойде и игра 5 минути, примерно. А не е задал въпроса. Между другото, изключително рядко ми се е случило някой да дойде да даде или да попита как се справя. Кажи ми адекватно, нали, бъди обективен, точно и ясно ми покажи къде да наблегна, да говоря с него, да не говоря с него. Изключителна рядкост. Изключителна рядкост. Аз давам пак, то не е изтъкване, но сега имах случай примерно с големия ми син в тениса. По същия начин не е разбрал треньора бият сервис и неговите сервиси са в небето и той го бъзикнал чайките. Иска да убие някой чайка. И той го приел супер навътре, едва ли не обиден и почнал да си блъска ракетата и щупил ракетата. И се прибира вкъщи, ракетата му щупена, обаче аз направих следното нещо. Звънах на треньора и го питах каква е ситуацията. Просто да ми обясни. И той ми го обясни това нещо. И аз се прибрах вкъщи и ни казаха, нали, треньорът ти е виновен, както правят масово. Ами му казах, че трябва да приемаш и критика, и похвали, и базик, нали, трябва да ги разграничаваш. Още повече, каквото и да ти каже треньора, ти си на тренировка там да тренираш. След тренировката прави какво искаш. Нали, по време на тренировката ти си там. Авторитетът е важен. Важно е да го запазим. Добре, обаче, въпреки трудностите в съвременния свят и всичко, което казваш, моите наблюдения, и аз виждам и сме си говорили с теб, че някак си ти имаш общност вече и хората, които са в твоя клуб, сте някакъв вид общност, като едно семейство. Ти ги приобщаваш към това нещо. Това ти е и идеологията. Ами точно е общност. Даже аз имах една идея, която все още е на дневен ред. Скоро трябва да го, даже взаимно трябва да го направим. Може да им помогнеш много. Идеята е всеки да помага на всеки. Всеки си има някакъв бизнес, всеки си има някакво хобби, всеки се занимава с нещо, всеки работи нещо. Но интересното ми беше помежду ни да се направи, които са членове от клуба, да правят отстъпка на членове от клуба, с които се занимават. Идеята ми винаги е била да си помагаме взаимно. Между другото, изключително много пъти се е случило до момента, в които сме си помагали по всякакви теми, за всякакви неща. Което нямало е път, в който да се обадя на някой за нещо или на мен да ми звънат за нещо и аз да откажа или да не се опитам да помогна. Което е голямо богатство в наши дни. Даже да не говорим пък, и сме се събирали на заведения и родители, и то много родители. По-миналата година ходихме в Кошада са 170 души общо. Wow. Не турнир, по-скоро на контролни мачове и почивка си съчетаха родителите. И това нещо го организирахме, отидохме. Страхотно. Какво е чувството? Всъщност, когато си минал вече целият този път, стигнал си до тук и можеш да се насладиш на една такава голяма забава, една голяма почивка и общност. Почивка е за този, който отива на почивка. Който организира, не му е почивка. Винаги има недоволни, така че... Значи, че пак си направил някаква кауза. Пак си направил нещо за общото благо. Ами, да. Трябва да има... Там е вече ролята на клуба, когато си в даден клуб, да се чувстваш част от нещо. Ако успеем да го постигнем, да си част от нещо и да го разберат хората, че ти си там, за да тренираш, за да играеш, за да се развиваш и този клуб ти дава някакъв път. А не да тренираш до 10-12 годишна. Не е казано, че всеки ще стане. Това е... Има си статистики, които по-хубаво да не ги казваме, защото много се откажат. Няма. Но в момента е много по-лесно да играеш футбол, да излезеш в чужбина отпреди. Да не говорим тия африканските нации, даже Южна Африка, колко са напред с всичко и откъм заплащане, откъм организация и колко българи има, които вече и треньори там, които имат успехи. Така че в момента е много по-лесно, отколкото преди. И това трябва да ги стимулира всички. Много е... Не знам как... Трудно ли е, Валя? Трудно е, да. Трудно е, защото аз винаги съм си бил целеустремен. И в футбола съм бил така.
Държали са му, държали в смисъл с учението всичко да е наред. Но в един момент избираш, винаги можеш да учиш, като се замислиш. Нали, не казвам, че трябва всеки да избира футбола, отхвърляйте в училището и така нататък. Не, напротив. Нали. Даже обратно съм чувала пред теб, нали, и за децата и за... Абсолютно, ние ги наказваме, даже с слаби оценки или сложно поведение. Аз призовавам родителите по този начин да бъде. Ако един родител накаже детето си, той знае, че рано или късно ще му се позволи. Ако дойде на тренировка и аз го накажа, става съвсем различно нещо. И има много по-голям отзвук и полза от цялата работа. А трудностите, как успяваш да ги преодоляваш? Защото това не е леко. Ти си семейен, все пак имаш отговорности с децата си, които не са много големи. Как успяваш да съчетаваш всичко това в този така труден свят и да се справяш с тези трудности? Такъв характер съм, може би. Много малко хора биха издържали на, да кажем, на напрежение или на, как да го кажа, на отговорности, защото има много отговорности. Да, това са колко деца каза в момента в клуба? Около 200 са в момента. 200 деца. А вие всъщност сега има първенства, нали? Вече текат мачове в различните възрасти, в различните групи. Как се случва там нещата при вас, тъй като вие сте сравнително нов клуб? Да кажем, че не сме от най-новите, но да. Да, но има и класически школи, които са, нали, с много дълъг път в футбола и много дълги традиции. Да. Има си с история, така е. За момент се справят всички добре. Някой път падат, някой път победи, загуби. За мен аз много искам така, на всички го обяснявам. Когато почнеш да правиш нещо, в случая футбол, тренираш футбол, никакво значение няма дали побеждаваш, дали падаш. А дали имаш поне малко развитие. Има си период от време, горе-долу 6 месеца. На тия 6 месеца подобрило ли се нещо в детето? И то спрямо себе си, нали? Каквото и да е. Дали може да спира топката по-добре, дали може да пода, дали бяга повече. Имах пак един случай, дойде една майка, тренираме и примерно минава, а детето не се беше затичвало. Ако искаш ми вярвай, той не му даваше да бяга, да не се изпоти. И той на тренировка ходиш. Защото мама е казала да не бяга много, да не се преумори. И мина един месец това дете почна да бяга. И майката обаче един ден, вие на нищо не сте го научили. И аз се задавах въпроса, вече бяга ли? Тя как бяга? Значи съм си свършил работа повече от добре. То почна да бяга. Да. Всеки иска за 3 месеца да стане велик футболист, всички да му ръкопляскат, да говорят за него и така нататък. Не става. Това не е добър урок за егото на децата. Разбира се. Не бива да ги учим при всички положения на его, особено пък в спорт като вашия, в футбола, който е много колективен спорт. Аз даже пак няколко пъти, нали, като съм идвала на тренировките да снимаме съдържание и така нататък и чувам, нали, подавай топката, подавай, не сам. Значи това е много трудно. Аз замислям се, защото аз съм била индивидуалистка и много малко съм играла в ансамбъл. Това наистина е много трудно. Ти толкова трябва да преглътнеш това его, дори да знаеш, че си мега добър, нали? И че сега ти е супер топка, обаче има някаква игра и тя трябва да е фейрплей и ти просто трябва да подадеш тази топка. Има колективен спорт. Колективен спорт и много хора са казали, че е прост спорт за умни хора. Нали, всеки казва 22 бяга под една топка, ама не е така. Особено на ниво горе световен футбол, въобще не. Това е наука. Буквално е наука. Естествено. Ти къде да си през цялото време? Първо, как да издържаш на това темпо? Това нали... колко е голям всъщност терена? 100 на 70 горе-долу като размери. 100 е дълъг, 70 е широк. Ако говорим за голям терен. Нали, те малките деца си играят на малки терени. А като заговорихме за терен, всъщност, как се създава собствена база, защото ти си на път да го направиш това нещо? Как се създава собствена база за футбол? По принцип се създава с много пари и адска амбиция. По принцип. При липса на пари остава амбицията. Валя, добре, че имаш много амбиция. Да. И всеотдайност. Така е, между другото. Трудно е. Трудно е, защото в днешно време да ти подаде ръка изключително. Значи, за да постигнеш нещо, каквото и да е, някой трябва да ти помогне. Така е устроен света.
няма как сам, всеки като каже, аз сам постигнах всичко. Няма такъв вариант сам да постигнеш каквото и да било. Няма, защото те е родил някой, нали? Да също почнем да оттам. почнем оттам. Но за да стигнеш до някъде, си някой нещо ти е дал. Дори в бизнеса е по същия начин. Няма такъв, който е штракнал, измислил е нещо и край вече е станал големия бизнесмен. Нали? Всеки тръгва от някъде. И за съжаление са много малко хората, които помагат. Добре, Относно обаче. база, не знам, аз търся от много време. За наша радост в момента вече имаме стадион, на който може да тренираме. В момента тикат ремонтни дейности. Голям терен, съблекални, осветление. На открито. Той футбол е винаги на открито. Няма зима, няма лято. Така че ние сме си навън. И надявам се до 1-2 седмици изцяло да се преместим там. Те повече деца вече тренираха преди да почнат училище, но понеже тренират по-докъсно и трябва да има осветление. Надявам се до края, да кажа до края на другата седмица, даже ако е готово, ще бъде супер. И да се преместим, за да може да увеличим тренировките като времево, защото във Варна терени няма. Много е трудно да направиш тренировъчен процес на адекватен, говоря, да свършим някаква истинска работа, като си в рамките на един час. Един куп излиза, ти влизаш, докато наредиш, докато ги загреят, докато направиш упражнение, те са станали 40 минути. И реално с 40 минути ние очакваме да създадем футболист. И няма как да стане. Ни тренират ли 4-5 пъти в седмицата, ни тренират ли по час 15 минути, минимум час и половина, ни бъдат ли на всяка една тренировка, да ни изтърват. Добре, каква роля играят спонсорите в изграждането на един футболен клуб и в футбола като цяло? Не знам, може би много хора са се опарили още от преди и примерно дават пари за нещо, ти отиват за нещо друго. Не знам каква е... Никой не иска да дава. Казвам го най-открито и най-директно, никой не иска да помага или са изключително малко хората или дори хора, които искат ще помогна с това, ама не коментирай никъде нищо. Което пак и няма никакво значение в крайна сметка. Дали... Да, но е изключително малко. Изключително малко. И тук може би е ролята на държавата. Даваме пример с една Румъния, който и да иска. Има си фирмата ти, ако е на печалба, ти трябва да делиш еди с колко пари за спорта, но те са на пари наистина отиват за спорта. Някаква политика. Тук е точно обратното. Ти се даваш, никой нищо не ти осигуря, нито топки, нито пособия, нищо, нула. Да, аз точно това, аз изпаднах в ситуация, в която виждам, че да си предприемач, да речем, или да си безработен, безработните са много по-привилегировани, отколкото предприемачите. Аз избрах да не съм безработна, а да сменя попрището тотално, да рискувам, нали, въпреки че съм майка и така нататък. И виждам колко е трудно. Обаче става и някакси човек си дава сметка, че наистина има нужда от помощ. Аз също си мислех, че не ми трябва никой, че сама. Обаче видях колко по-лесно просто мога да поискам помощ, защото знам, че това, което правя е кауза. И... Сам човек нищо не мога постигне. Аз съм убеден и го виждам. И между другото, често ми се налага да пътувам за София и постоянно гледам такива подкасти на бизнесмени, които абсолютно всички казват едно и също нещо. Няма как да постигнеш нещо сам. Въпросът е да накараш хората да влязат в твоите обувки и да са ти съпричастни. И още повече, най-важното нещо е да видят, че ти не ги лъжиш. Почнеш ли да лъжеш, почнеш ли например, трябва да купя тук топки, той ти даде едни пари, пък ти учиш на почивка, примерно. Не става. Аз правя точно обратното. Даже ако някой иска да помага, съм склонен, това ни трябва, купи го ти, подари ни го. Не искам дори финансови и каквото и да било. Да, защото всъщност ние това коментирахме и с теб още в началото, тъй като аз започна да работя с един клиент в случая с това, което се занимавам с маркетинга. Аз трябва да познам много добре бизнес модела, защото аз няма как да ти предложа адекватен маркетинг и адекватна оферта, ако аз не знам твоя бизнес модел, за да знам ти какви средства можеш да отделиш. И всъщност аз, това, което ми направи впечатление, че таксите не са високи и дори леко ме притесни това като човек, който се занимава над 10 години с бизнес. Но ти не искаш там да дигаш, за да постигнеш, че просто искаш хора, които могат
да помогнат с нещо. И то кой с каквото може да помогне, защото нали, тук каузата е футбола, спорта, така децата. Сега на всички е ясно, че сега таксите са горе-долу като на всички клубове. Да кажем, че сме ги изравнили горе-долу. Разходите са огромни. Въобще, ако тръгнем да коментираме за разходи, малцина са хората от всички родители, които се дават сметка децата откъде се взимат топки и така нататък. Имат пособия, имат какви ли не, нали, с които да тренират, което е изключително скъпо. Ние имаме, може би, 150 топки. Една топка е 50 ля, примерно. Тези топки се амортизират след 3-4 месеца, ти трябва да поръчваш нови, 6 месеца, примерно. Нали, никой не прави такива дребни сметки, а всеки гледа едва ли не таксата колко е. Аз затова винаги съм така обръщал съм към хората, съм имал един апел, като искате да сте в клуба да бъдете част от нещо, нали. Така или иначе, дори кабелна да гледаш, плащаш се. Така е устроен, че ти дори вкъщи да си, ще си платиш, защото има, защото всички имат и ти ще си пуснеш кабелната. Нали, малко ни обърнете се представите. Да. Всички казват частни клубове. Какво значи частен клуб? Че те във Варна всички са частни клубове. Кое не е частен клуб? В България са, от всички отбори в България са, може би, съборят на двете ми ръце клубове, които са общински, които общината ги издържа. Да кажем, те са общински клубове. Кои са другите? Нали, казват ви малките школи. Да, ама тия малките школи в момента работят много повече от големите школи. Не, вие, да, то има и много, но... Добре. Разкажи ми, моля те, защото това е нещо, което щяхме да пропуснем, е много важно. Ако, разбира се, решиш, но много ми е интересно отново да разкажеш за този път, който ти искаш да извървиш с този клуб. Какво точно искаш да постигнеш ти за тези дечица, които тренират сега? Как искаш да се случи тяхното развитие? Какви са твоите цели, които си поставил с Grand Pro? Моите цели на този етап, говоря от и финансова гледна точка, са ми до трета лига В група и да играят само деца от клуба. Това ми е като амбиция. За момента ни е рано, защото най-големите са 14 годишни деца. Въпреки че направихме отбор в селската група в Белокръжна и ние ги пускаме да играят. Без значение от резултати, нас резултати не интересуват. Въпросът е децата да свикват. Сега някой ще каже, несериозно е 14 годишно да го пуснеш да играе. Обаче ако ги видиш с какво желание идват. Видях ги. Да, не визирам те по принцип хората в страни да видят с какво желание децата тръпнат да видят и така им е интересно. А и колкото по-рано се сблъскат с мъжкия футбол на каквото и на ниво да бъде, за тях е по-добре. Живот и здраве до година-две, мисля, че ще може да го постигнем това нещо. Всъщност ти имаш много ясно изграден план за това какво искаш да правиш с Grand Pro. Аз имам от ден първи, откакто съм се хванал на хорото, така да го кажа. Много трудно това хоро, Вано. То няма лесно. Няма, да. Няма лесно. Може би неблагодарно на доста моменти, но идвало ме много пъти да хвърля всичко и да не се занимавам. Много пъти. Много пъти. И какво те връща? И футбола, любовта, може би и децата, защото ние си говорим всякакви работи, обаче те децата нямат вина за нищо. Нали, ние говорим, че ги взимат, че ги карат наляво и надясно, че ги преобличат, че не ги пускат, но те децата, ако ги питаш тях, те ще стоят по цял ден навън и ще играят навън. И може би това ма кара да продължавам. И има деца, които наистина като видят треньора си, изпитват едно уважение. За съжаление, лоялността я няма в днешно време. Да си лоялен към треньор, към клуб и то пак всичко опира до възпитание. Да. Това е едното от нещата, което така липсва. Аз, нали, защото и аз като спортиста, моята треньорка, въпреки че сме имали някакви пререкания, нали, за пътя, по който да речем аз искам да вървя, пък тя все пак има някакво мнение като треньор и авторитет. Но просто аз не мога да опиша каква подкрепа този човек ми е отправил и ме е гледал наистина като втора майка. Просто ние даже се чухме малко по-рано. Това за мен е цял живот аз ще бъда благодарна на този треньор и се радвам, че
така са ме възпитали, нали, родителите ми, че аз наистина да го уважавам този треньор. Дори да имаме пререкания. Нормално в един момент там в пубертета, нали, да има бунт, дали ще е към треньор, към родители. Но никога не са ми представили нашата гледна точка, ще изместим някъде, като не ти харесва нещо. Не, това е твой треньор и ти трябва да си благодарен, да го уважаваш. И това е много хубаво, наистина. Така трябва да бъде. Трябва да бъде, ама в днешно време не е така. Това трябва да се, ако може да се промени по някаква с магическа пръчка, сега в днешно време го няма. Ако му викнеш, защо му викаш? А пък в крайна сметка по какъв начин да покажеш, че на един човек, че греши? Да го извикаш, да му кажеш, извинявай, може ли да те попитам? Не става така. Добре, Валя, можеш ли да дефинираш? Това е много сложен въпрос, обаче какъв е смисъла за теб в това, което правиш? Можеш ли да го назовеш? Лично удовлетворение, така да го кажа. Аз го правя за себе си, имам възможност да се занимавам с други неща, не ми е, как да кажа, живот спасящо. Да, защото ти имаш и други бизнеси, които се развиват достатъчно добре. Да, но аз го правя от любов към футбола, заради себе си. Сега няма как да се изкривя душата да кажа, че е бизнес. Нали, не че както си едва ли не аз си давам всичко за само и само клуба да го има. Нали, не е точно така. Но определено някаква болна амбиция моя е всичко. Това е, може би, точната дума. Моето си, аз искам аз да съм си, аз да си го направя, аз да го видя, аз да го постигна. Като казвам, аз, нали, визирам децата да станат, за да може да се даде път на някой да каже, тя имаше там един... Може би някаква моя болна амбиция, която... И аз съм такъв човек, че когато ми е трудно, ми е по-интересно. Ако нещо стане от раз, аз малко не вярвам нали, така някой даром ще даде нещо. И когато е по-трудно, обаче виждам, че се случва нещо, страстта става все по-голяма и по-голяма. Да, удовлетворението от това да правиш нещо. Добре, а фундацията? Фундацията как се роди? Защото ако това, което ти в момента ми казваш е истината, аз в момента не ти вярвам. На този последния отговор аз не ти вярвам. Защо фундация? Значи фундация по проста причина, аз съвсем директно ще си кажа, естествено, че е реклама за мен и за клуба, това е ясно. Но напоследък все по-често и по-често почнаха да ни търсят, не мен лично, говоря като клуб, да участваме във всяки благотворителни цели. Дори сега наскоро аз организирах турнир, който за едно момченце, което беше в кома дълго време от катастрофа и така и нататък. Когато разказах преди малко за Турция, че бяхме всички в Кушадаса, то тогава катастрофира с баща си, баща му почина и беше 6 месеца или колко месеца в кома. Тъкмо беше почнал да тренира при нас. И сега в момента има нужда от много операции, за да може да се възстанови колкото се може, въпреки че, нали, това е ясно, че никога няма да бъде това, което е. И може би между другото никой не го прави. Като се замислиш на футболен матч, аз не съм виждал до сега каквото и ниво да е, без значение от нивото. Да се сложи една кутия за нещо си, което наистина да бъде на някой нещо да се помогне. Защото ние сега по принцип българите даваме. Помагаме. Имах и други случаи и пак за един колега така трябваше да събираме пари. Много хора се отзоваха, изключително бързо събрахме изключително голяма сума. И аз мисля, че би било добре за всички, даже така съм го изподелил в социалните мрежи, че на всеки футболен матч, домакински, дали ще бъде на деца или на мъжки отбор, ще има някаква кауза, която ще се събират пари и ще се дарят.
Да, това е много хубаво. Всъщност тя фондацията се казва Надежда за всеки, нали така? Да, между другото много трудно избрах името. Защо? Не знам. Изключително трудно. И просто какво ли ни пробвах? И с ChatGPT го пробвах. И аз си го измислях, и жена ми помага. И някак си не го хем усещаше. да бъде по-различно, хем да бъде нещо обобщаващо, хем да бъде за всеки, хем пък да не е за всеки, нали? Нещо по... И... Надежда за всеки, да. И в крайна сметка всички, дали си здрав, болен, имаш ли нужда, нямаш ли нужда, в крайна сметка всеки има някаква надежда за нещо. Си се надяваш нещо да се случи. Си имаш нещо, което искаш да стане. Нали, говоря за хората, които са по-активни, които са по-амбициозни. Защото сега има всякакви хора, нали, такива, които нищо не искат. Но когато искаш, винаги има нещо, което очакваш. Може би оттам дойде името. Да. Добре, вероятно много родители и деца ще ни гледат. Между другото, даже след като почнем да качваме така съдържание с теб по-активно в социалните медии и няколко пъти ме спряха деца от клуба и казват, ние гледахме интервютата. И аз викам, харесаха ли ви? Много и даже си ги пускаме пак. Значи те се вдъхновяват от това нещо. Какво би казал ти на децата и на родителите, ама по-отделно? На децата, да започнем на децата. Какво би им казал в момента? Но децата да не спират да мечтаят. Значи аз постоянно съм бил с топката в крака, мечти са си били мои, представял съм си всякакви неща и никога не съм спирал да мечтая. Да не спират, защото мечтите могат да променят дори родителите. Едно дете, ако мечтае прекалено много и говори постоянно за това нещо, родителите искат, не искат, ще му угодят. Това бих казал на децата. На родителите, може би, да слушат децата си повече. Какво искат те, как го искат и да не за всяка, да ги оставят сами да се справят с трудности. Защото сме свикнали постоянно да, как да го кажа, все да му е лесно. Трябва да е точно обратното. На теб, като е лесно, се развиваш ли? Не. Трябва да ти е трудно за да се развиваш, също и с децата. Родителите да бъдат по-не толкова амбициозни. Значи между амбицията на родителите, всеки казва, нали, страдаме от амбициозни родители. Много е тънка границата на амбициозен родител и родител, който просто е там и въобще не знае какво иска, пък иска нещо от детето и той не знае какво иска. Да ги насочваме. Много е тънка границата за родителите. Особено в днешно време. Чувам отстрани как викат, крещят като изтървани, обиждат, карат се по мачове, бият се. Пак казвам, стават на 14 децата, казва им не се занимава повече, почва да пушат цигари и да си ходят по дискотеките. И в крайна сметка цялото викане, псуване, обиждане, за какво е до момента? За нищо. Не, при всички положения това не бива да е никакъв подход. За съжаление се среща все по-често и по-често. И като казвам амбициозни родители, имам предвид това да е на всяка цена. Нали? Просто е много тънка границата да го подкрепяш, да му го съветваш, да му казваш, най-вече да си уважава, слуша треньора и учителите, защото каквото е в футбол, такова е в училище. Нали? В спорта като цяло. Да. Абсолютно. Едно към едно. Значи той, ако учителката му повиши тон, родителя е веднага дига скандал. Ако учителката не му обърнала внимание, просто са 30 примерно в клас, тя не му обърнала внимание, родителя е там да й държи сметка. Да, между другото е точно. Дъщеря ми сега като почна първи клас и нали, тя стresирана, притеснена, тя има някакви очаквания. И ме питам, нали, това аз искам повече да ми обръщат внимание. И аз вместо седя, мисля, или пък, коя си госпожа, нали, тя, жената повишила малко тон. Ама, да, защото и аз викам първи ден, втори ден, вие сте толкова в началото. И казвам, поставям в нея в обувките на учителя. И тя се успокои малко. Каза, мамо, наистина, но следващия ден аз разбрах за какво ми говориш. То наистина, мамо, те викат, крещят децата, нали? И то е много, много стресиращо. И всъщност тая гледна точка аз дам при трудност, нали, как тя да реагира и да разбере емоцията на другия човек, а не веднага да осъдим и да отсъдим.
Ами така е. За съжаление, първото е осъждането, после Да. почваш да мислиш, Да, замисляш се, съдителни сме. обаче егото ти е някакъв път по-голямо, ти не можеш да си го признаеш Егото пречи. и така става. Добре, кажи ми, защото също мисля, че е много, много важно. Споменахме вече, че като цяло спорта, нали, не е толкова подкрепяни от институциите, но ти ми каза една заповед. Може ли да споделиш пред зрителите? То не е тайна, че във Варна има заповед по помагане на всички спортни клубове, с изключение на футбола. Аз нямам никакво логично обяснение как е възможно това нещо и как абсолютно никой под никаква форма не помага на футбола специално. Това трябва да има някаква логика. Логиката според мен е... разсъждаваме като... Логиката пак е малко парадокс, така да го кажа. 40 клуба примерно има във Варна, обаче няма никой контрол, кой да следи кой какво прави. И реално, ако погледнем наистина около 40 клуба отидат и почнат да искат пари, нали, да им се помага, сумата би трябвало да стане огромна. Обаче ако почнат да има критерии някакви, по които... Да, това е най-елементарното нещо. Ето давам ти пример с нашия клуб. Всички са лицензирани треньори. В момента даже един я кара лиценз. Всички са лицензирани, всички са регистрирани в Министерството на спорта като треньори. Ти държиш на това нещо? Ами аз държа, защото в крайна сметка ти на някой лекар без диплома ще му дадеш ли да ти прави операция. Да, всеки подценява това нещо. Обаче най-малкото, което трябва да си отишъл, да си слушал някой какво говори, поне да знаеш за какво става на въпрос. Аз държа много на това нещо, затова е много трудно допускам хора в клуба. Мисля, че си сформирал страхотен екип и пожелавам успех. И аз вярвам във вашия успех, защото аз виждам просто ти какви усилия полагаш, виждам хората, които работят в този екип и вярвам, че нещата ще се случат. Няма да е лесно при всички положения, но се надявам и с този подкаст по някакъв начин да помогнем за развитието на футболен клуб Гранд Про. Пътя е дълъг, но ние ще го извървим. Да, защото пътя е хубав. Всъщност целта е важна, но пътя до тази цел е точно това, на което ние можем да се насладим. Аз съм се убедил, че няма невъзнаграден добро. Дали ще е сега, на момента или след време, или ще се върне дори на децата ти, няма невъзнаграден труд, така че рано или късно трябва да правим това, което искаме, което трябва пък да става каквото ще е, защото някои неща не зависят от нас. Така е. Един последен въпрос искам да ти задам. Можем ли да променим средата? Средата си я променим и ние. Ние си решаваме каква ще ни е средата. Абсолютно съм за, че ние можем да си променим. Ние се решаваме. Дали да бъдем изнервени, дали да се караме вкъщи, дали супер елементарни неща са, обаче като се замислиш. Да. Масово хората се карат за дреболии, за битовизми, за глупости. Да, то го няма уважението дори, нали, няма го заради, може би, ежедневието, заради децата усещат всичко. Значи можем. Абсолютно. Валя, много ти благодаря за това участие. За мен беше удоволствие и аз съм сигурна, че така както докосна мен като човек с всичко, което правиш, ще докоснеш и нашите зрители. Надявам се. Пожелавам успех. Благодаря. Нещо много важно. Този тефтер си го направих с една цел, да имам спомен от всеки един гост, който участва в подкаста, защото всеки гост за мен е много специален. И това, че ти си ми се доверил и хората, които ми се доверяват да седнат тук на стола срещу мен, са специални за мен по някакъв начин. Ще се радвам да напишеш тук едно послание. Може да го четем, може и да не го четем. Това ми е най-късилото писане между другото. По-добро от моето, само това ще кажа. Важно е посланието, смисъла. Държите се разписат.
Много ти благодаря. Мечтите са за големи личности. Така ще го оформя, така да го кажа. Много ти благодаря за това. Защото големите не спират. Поне се опитват. Благодаря ти. Имах нужда от тези думи точно в момента. Готови сме.